Днес съм на поредното ми посещение в Стара Загора. Аз като министър се опитвам да посетя всички области, да говоря с училищната общност в всички области. Това включва както директорите на училища и детски градини, така и учителите, най-вече представители на синдикатите, така и представители на общините. Това са ни основни партньори в системата на образованието. Също така в университетските градове, какъвто е Стара Загора, провеждам разговори с висшите училища, с академичната общност, заедно с представителите на академичните ръководства си говорим за развитието на съответните висши училища. Днес имах тази възможност в Тракийския университет. Важен партньор също така на системата на образованието са ние работодателските организации. Знаете, че професионалното образование е една важна част от системата на образованието и областна политика, в която ние провеждаме редица дейности в сътрудничество с работодателите, представителите организации на работодателите, както и въобще с бизнеса. Следващата ми среща ще бъде с тях. Сега бяхме на среща с директорите, учителите, представители на общините. Обсъдихме редица актуални въпроси, на които ни стоят на дневен ред, както по отношение на основните политики, които провеждаме в сектора, така и множество текущи въпроси, каквито винаги има в една голяма система, каквато е системата на предучилищното и училищното образование. Вие знаете, че това е най-голямата публична система с 4500 институции общо в страната, 90 000 души педагогически специалисти, общо 120 000 заети. Няма друга такава система и друга такава професионална група с толкова много хора, които да са ангажирани в нея. Имаме изведени политики, които са ни приоритет, по които работим заедно с всички останали институции, като например политиката за задържане и обхващане на всяко дете в образователната система, ефективното му включване в образователната система. Факт е, че ние имаме предизвикателство като страна да намалим броя на преждевременно отпадналите, да направим всяко едно дете пригодно за пазара на труда и най-вече го направим ефективен, пълноценен, да му дадем пълноценните житейски възможности чрез системата на образованието. Това при равни други условия предполага много повече усилия от образователните институции, отколкото е предполагало преди години или преди десетилетия. Сами по себе си дори бих казал, не сме достатъчно ефективни, затова ни трябва партньорство с останалите институции. Имаме ангажираност на структурите на Министерството на вътрешните работи, на Министерството на труда и социалната политика и най-вече на общините, които са ни партньори. Опитваме се да привлечем като партньори в системата всички останали, всички организации, всички участници. В това число, ако искате, на много места са включени кметовите на населени места, включени са дори и неправителствени организации по отношение на тази дейност. Най-много, разбира се, разчитаме на образователните институции, на учителите. На учителите разчитаме да приобщят децата, да ги научат на базовите умения, български език, математика, природни науки, да ги научат на новите компетентности и знания, дигитални технологии, креативност, предприемачество, което знаете, въвеждаме с все неща, които са предизвикателство пред политиките не само в България, но и във всички европейски страни. Казвам европейски, защото ние имаме много добър диалог с колегите, които са министри в формата на съвета на министрите. Това, което виждаме, е, че сме справени пред сходни предизвикателства, колкото и да сме различни в спецификата си, колкото и да имаме различни текущи проблеми. Дори ние като страна мога да кажа, че имаме различни, много-много различни като типология училища и детски градини, които имат различни задачи и предизвикателства. Имаме такива, които са сегрегирани, такива, които са селски, такива, които са професионални, центрови за специална образователна система. Големите училища в градовете са съвсем различни, са предизвикателства пред една детска градина и пред една гимназия, пред една малка и пред една голяма община. Но въпреки това имаме множество важни въпроси. На всички случаи се връщам към думите. Ние в най-голяма степен разчитаме на учителите, затова е ангажимента ни към тях като правителство и като управление, което сме заявили.
Провеждаме политики в областта на професионалното образование, в областта на дигитализацията на учебния процес, които също обсъдихме с общността, политики в системата на предучилищното образование. Реализираме концепция, която е в закона за предучилищното и училищното образование, за приобщаващо образование, концепция за приобщаващо образование, която изисква също така много усилия и ресурси, не само финансови, но институционални ресурси. Благодарих на всички за доброто партньорство, което имаме и най-вече най-вече на общините. Много случаи имахме ключовото, както и в Стара Загора, ключовата подкрепа и на областните администрации, областните управители, най-вече в подкрепа към началниците на регионалните управления по образованието, в които мога да твърдя, че така последната година са били доста по-натоварени от предходните години. От към работа, надявам се, друга страна пък да успяваме с общи усилия да облекчаваме чисто административната работа в системата и по-голяма степен да имаме възможност да фокусираме усилия върху важните дейности и политики, което е обхващането на децата и учениците в задължителна училищна и предучилищна възраст, което е примерно взаимодействието с останалите институции, най-вече взаимодействието с родителите от страна на образователните институции. Знаете, че напоследък и тази тема беше поставена от нас. Имахме случаи на записвания на непрофесионално поведение от страна на учители, във връзка с което беше поставен и въпроса за доброто взаимодействие между образователните институции и родителите. Всички образователни институции трябва да инвестират в повече партньорство с родителите, повече информиране. Днес родителите са много по-предирчиви, искат да имат много повече информация, много повече очакват от образователните институции, въобще от всички институции, отколкото преди. Това предполага пък съответно образователните институции да отговорят с повече усилия. Там, където имаме добри практики за взаимодействие между образователните институции и родителите, в общия случай имаме и добри резултати и това ще бъде една от нашите политики, ние да стимулираме едно такова партньорство. Заповядайте ви за въпроси. Ние сме получили, като ни позволите два въпроса, вероятно са и да се телевизирате. Първият ми въпрос е свързан с осигуряването на достъп до VBA формати на учебници, което е свързано естествено с достъп до интернет. Как ще бъде осъществено това и какви срокове евентуално? А вторият ми въпрос е какви мерки ще бъдат приложени по време на матурите, за да не изтичат предварително Да, благодаря ви за тези въпроси. Една от мерките, която беше изведена от нас в отговор на въпроса как ще намалим тежестта на раниците, беше тази за осигуряване на достъп до електронно четими варианти на учебниците, но това не е само във връзка с намаляване на тежестта на раниците. Въобще ние трябва да разширяваме достъпа до електронно съдържание чрез дигитални устройства. Следващата седмица в сряда се надявам, че Министерският съвет ще одобри проекта на постановление, с което ние ще осигурим този достъп. Всъщност това ще зависи от издателствата, тъй като вие знаете, че в България учебниците се изготвят, съставят, разписват се от авторски колективи и авторските им права са на издателствата, но имаме уверение от тяхна страна или от по-голямата част от тях и от най-големите, че те ще се включат в тази дейност. Може би технически ще е необходимо да около един месец, тъй като попитахте кога, до един месец ще осигурим този достъп до електронно четими варианти на учебниците, но може би ще стане поетапно за отделните класове. Така че не мога да... Това е важно уточнение, да ни създадем очакването, че за всички учебници ще бъде създаден такъв. Това може би ще бъдат за начало тези, които са в класовете, които са новоодобрените учебници. Отделно от това имаме електронни учебници, които са с добри допълнителни филмчета, образователно съдържание,
Там политиката ни е за разширяване на достъпа до фронтално обучение. Ние подпомагаме училищата, макар и може би недостатъчно, с това да закупуват допълнителни проектори, дъски. Фронталното обучение, което дава възможност на учениците отпред на дъската да виждат, да гледат образователни материали най-общо. Като обмисляме може би в хоризонт следващата година и осигуряване на лицензи за електронни учебници, за там в тези класни стаи, по един на класна стая, където има осигурена възможност за фронтално обучение. Разбира се, да се ползват едно образователно съдържание чрез... За да се ползва едно образователно съдържание, трябва да има крайно устройство, трябва да има и достъп до Wi-Fi, както ви казахте. Ние последните години като Министерство инвестираме в разширяване на така наречената опорна мрежа в системата. Това е един пръстен в цялата страна. По-точно това го прави Държавната агенция за електронно управление, но и заедно с тях инвестираме. И отделно в локални мрежи в училищата. В момента близо 50% от училищата имат Wi-Fi мрежи, които обхващат над 80% от помещенията. Всяка година се разширява това. Обмисляме и възможности как така да направим повече стъпки, по-големи стъпки през следващите години. Следващите години все по-голяма степен ще говорим не за достъп до персонални крайни устройства, а за достъп до електронно съдържание, защото дори сега, ако погледнете назад, сравните с преди 10 години, ще видите колко по-голяма част от хората, от децата днес имат персонални крайни устройства, било мобилни телефони, било таблети. И решаващия фактор ще бъде по-скоро достъпа до електронно съдържание. Ние разработваме голям проект по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж за дигитални умения. Една от дейностите ще бъде в този проект насърчаване разработването на отворено образователно съдържание. Образователно съдържание с отворен достъп. Това могат да бъдат филмчета, може да бъде просто заснетия учител и много други неща, които са по-интерактивни и биха направили образователно съдържание по-интересно за детето. Матурите беше другия въпрос. Да, прощавайте. По отношение на матурите нямаме съществени разлики, бих казал почти нямаме разлики в организацията на матурите и по отношение на мерките за сигурност. Факт е, че предишни години сме говорили преди всичко по отношение на сигурността. Защо? Защото приписването създава несправедливост, води до несправедливост на оценяването. Бяха положени множество усилия последните години, повече от 10 години, откакто имаме това външно оценяване, за подобряване на сигурността. Разделянето на модули на самия изпит се оказа една добра мярка. Тя силно намалява броя на приписващите ученици и възможността за приписване. Знаете, че последните години най-често говорихме за изтекли материали след началото на изпита, или с което пък всъщност те не са изтекли в този случай. Не можем да говорим за изтекли, а по-скоро говорим за публикуване на отговори, но това не е било преди началото, а след началото на изпита. Тези отговори не трябва да се връщат в класните стаи, където се провеждат матурите, а това, вероятността за това е много по-малка, когато изпити са на модули. Иначе до останалите мерки за сигурност, знаете, че самите изпити се провеждат в стаи, в които има видеонаблюдение, в това число и свързано с регионалните управления. Самите изпитни материали се генерират от много голям пул от въпроси. Те са кодирани, разкодират се непосредствено преди началото на изпитния час. Това е. Името на постановлението е за реда и условията за осигуряване на учебници от държавния бюджет. Не си спомням точното му наименование.
Това е постановлението, с което са определени нормативите за един комплект учебници. Самите издателства заради авторските права ще получат една малка добавка за това, че осигуряват и електронен достъп до учебници. Това постановление се променя. Това ще бъде, разбира се, срещу задължение от тяхна страна да осигурят този достъп. Всяко издателство ще създаде платформа за достъп. Да. Как ще коментирате промените в Закона за развитието на академичния състав, които предвиждат процедури за санкции при установяване на плагиатство? Тези промени бяха задължителни. Така, с задоволство отчитаме, че те бяха предложени и одобрени от народните представители. Плагиатството е едно от явленията, които трябва най-силно да се санкционира, тъй като то води до силно ерозиране на академичната етика. Това, което трябва да направим от тук нататък е ние в 3-месечен срок да издадем правилника, който следва от приетия закон за изменение и допълнение, да създадем комисията за академична етика. Факт е, че ние имахме един краен модел на крайна централизация при определянето на научните степени и звания преди влизането в сила на Закона за развитие на академичния състав през 2019 година, с който пък беше регламентиран един краен модел на автономия и децентрализация, което доведе до увеличаване на обесценяване, бих казал, на голяма част от академичните звания и длъжности. Така че сега с този закон ние се опитваме да намерим много по-голяма степен този баланс, като същевременно и се ясно се адресира този проблем с плагиатството. Ако може да продължа темата, понеже въпросите ми се продължават тази тема, да ми бъдат по-националното радо. Дойдох и слушах лекцията ми, както и въпросите, които ми задаваха в Тракийския университет. Мислите ли, вие говорите за обесценяване на званията. Направили ли сте си труда да се направи една статистика в България? Колко студенти има в момента, колко преподаватели общо в страната от тези 52 вуза и колко от тях са хабилитирани? И да си направите съпоставката с водещи университети света. Дори да не са водещи. Вземате една Англия, една Франция, една Германия и сравнявате. И ако се окаже, че тук броя на хабилитираните преподаватели е много повече, отколкото в съответните страни, за които ви говоря, възниква логичен въпрос, защо нашите студенти бягат и искат да получат по-добро образование в чужбина, а не тук. Защо не остават тук при тези професори, доценти, доктори и сия да не ги изборявам, които получават така, както се получава шофьорска книжка. Не знаете, че всичко се купува вече в България. Има ли нещо, което не се купува, господин министър? Стигнахме до парадокси, че корупцията е толкова обхванала с държавата, цялата система, че ако видим нещо некорумпирано, ние ахваме. Стига се до парадокс някой да си купи диплома за висше образование от частен университет и после да стане декан или заместник декан и да преподава на студенти. Няма да казвам имена в момента. Толкова е дълбоко порочна система. Толкова е обесценено образованието на това, че парите вървят след студентите. Това прави всеки праг на влизане в университета нулев. Всеки университет се бори за студенти, за да оцеляват, за да имат средства да... Нали чухте как реагира ректора на ръкоплясканията, защо асистентите? Вие казахте нещо, за което ви аплодираха, че асистентите трябва да получават по-високи заплати от учителите в средните училища. И как ви реагира външен? Дама, подигнем
заплатите на асистентите, тогава един доцент и един професор трябва да получават равни заплати. Те си пазят собствените пари. Тези, които правят акредитацията, аз на тебе днес ще дам професорска титла, ти утре на мене. По този начин става толкова е безобразно в момента, толкова е паднало висшето образование, толкова, че не знам има ли по-ниско дъно. Направете си и довършвам. Направете една анкета, аз нямам въпрос, изказвам мнение. Направете една анкета на вузовете в страната. И попитайте студентите анонимно, смятат ли те, убедени ли са, без да имат дори лични примери, че се купуват изпити в България. Да видите какво ще ви отговоря. 90 на 100 ще ви кажа, че се купуват изпити в България. Нека да задаваме въпроси. Мен това ми е много интересно. Този ред на мисли, понеже въпросът може би ще искам да отговори. А последната тенденция е такава, че всеки, който е взел успешно матури, има свободно място в университет в България. Ме интересно не просто да отговоря, дори да вляза в дискусия с вас. Със сигурност, ако тръгнем да говорим за проблемите в системата на висшето образование, до голяма степен ще постигнем единомислие. Може би малко повече ще се различаваме по отношение на анализа ни, но факт е, че ние трябва да направим доста неща. Аз не ги обобщих. Това са четирите ключови подсистеми, които имаме в системата на висшето образование. Едното е развитието на академичния състав. Бяха направени тези промени. Надяваме се, че в много по-голяма степен сега ще спрем това инфлиране на академичните длъжности. Другото е модела на финансиране и на прием, свързано с приема. Факт е, че последните години увеличаваме оценката базирана на компонента от финансирането, базирана на комплексна оценка за качество и реализация. Факт е, че намалихме с 13 000 души броя на професионалните, броя на студентите годишно в професионалните направления, в които най-голяма степен избоя нерационалното търсене на висше образование. Това е търсене заради самата диплома, заради това да отидеш в големия град, да продължат да ти издържат родителите, но не е и задължително свързан с придобиване квалификация или с реализацията в последствие. 1990 година в системата на висшето образование са приемани 30% от завършващите гимназия. Днес над 75% от тези, които завършват гимназия, т.е. ние имаме крайно отворен достъп. Последните години се ограничава достъпа, както ви казах, в системата на държавните висши училища. Вие не случайно казахте частните висши училища. А това, което не беше направено и това, което ние вероятно ще обсъдим заедно, може би и с законодателната власт, е доколко е уместно да ограничаваме достъпа в частните висши училища. Защо? Защото от една страна казваме, да, това са средства на студентите, те имат право да си харчат както си искат средства, но от друга страна пък всичко е за сметка на нещо друго. Ако ние имаме повече нужда от студенти в инженерно-технически професионални направления, пък някой пък студентите отиват в други професионални направления, то тогава очевидно трябва да ограничим и останалите. Третото е в системата на акредитация. Точно оценяването и акредитацията допусна това профилно разрастване на системата на висшето образование, което доведе и до влошаване на репутацията. Това е, че висшите училища обучават по много повече професионални направления, колкото са обучавали. Преди обучават професионални направления, които не са свързани с основния им профил и където сега от днешна гледна точка са с ниска оценка. И като направихме оценката по професионални направления на всички висши училища, тя показа, че общо взето висшите училища са силни там, където са преподавали през 1990 година. И нормално, защото там имат база, имат добри катедри от преподаватели. Днес имах възможност да разгледам базата за ветеринарна медицина на Тракийския университет. Един добър пример. И последното, което трябва да ще отворим като тема, и то вече дори го загатнах онзи ден пред ваши колеги, е модел на управление на висшите училища. Той не трябва да бъде този краен модел на затворено академично самоуправление, където органите на академично самоуправление са отговорни единствено и само към академичната общност.
такъв модел има само в анализа, който направихме, само в още две бивши социалистически страни. Общо взето навсякъде се търси този баланс между отговорност навътре и, и навън. Ние заедно с висшите училища трябва да се борим с този репутационен проблем, който има. Факт е, че по отношение на частните висши училища имаме малко правомощия, ограничаване на профилното разрастване, промяната в закона за развитие на академичния състав, финансиране в зависимост от качеството, повече контролни правомощия, повече отговорност на ректора, не само навътре към хората, които го избират и с които той трябва да държи отговорни, ама и те и него трябва да държат отговорни. Комплекс от мерки са. А каза ли ви ректора Вършин, че госпожа Емилия Маславова, бивши професор Емилия Маславова, която получи професората си тук, продължава да чете втора година вече след навършване години на пенсия лекции. Той пред мен заяви официално в началото на учебната година, че тя не чете лекции. Аз пазя записа, тя продължава да чете. Нормално ли е един човек, който е подсъдим за огромна корупционна сделка, тя бе оправдана, но делото е върнато отново на първа инстанция, тя да идва да чете лекции, тук даже е много съмнително колко ги чете, защото студенти не я виждат в залата. Попитайте, позаинтересувайте се от това проблем. Добре. Защо ректор излъга една национална медия, че тя не чете лекция, тя продължава да чете. В залата, които слушат вашите лекции, преподаватели също питаха, но ли приключили? Там, вероятно, те имат съображение да ни го зададат пред всички, аз нямам никакви притеснения. Бях в залата и чухме, че коментирам. Не, нека да не влизате в диалог. Днес разговора в залата, аз мисля, че беше много откровен. И всеки си има самоцензура от тези преподаватели. Има въпрос, които те ми зададоха. Няма как да ги зададат. Ще ми позволите ли още един въпрос? Преди дни доцент Вазов, мисля, че е ректор на Национален... Висшето училище по застраховане и финанси, да. Лансира идея, че има вариант да се приватизират университети, като държавата съответно запази приоритетите си спрямо Софийски, Пловдивски и още няколко, за да се концентрират в тях държавния финансов ресурс. Въпреки, че съм в много добър диалог с съвета на ректорите, търсим така партньорството заедно с тях, както по отношение на управлението на всяко едно висше, въпросите свързани с управлението и развитието на всяко едно висше училище, така и с финансирането на системата, не сме обсъждали въпрос за приватизация на държавни висши училища, казвам ви го. Не мисля, че и собствеността на държавните висши училища е проблем. По-скоро трябва това, което обсъждаме с тях е как да направим този, който представлява собственика. Собственика на едно държавно висше училище е обществото. Обществото обаче се представлява чрез институции, които са легитимно избрани и чрез академичната общност. Как да ги направим тези, които ръководят висшите училища по-отговорни. Защото факт е действително, че когато имаме частен собственик на едно висше училище, частният собственик много по-заинтересован е да държи отговорен на ректора и най-вече го държи отговорен за дългосрочното развитие. Той иска, частният собственик иска да висшето училище да бъде добре след 20 години, да стои добре на пазара. Разбира се, има такива, които гледат днес да максимизират ползите си, както вие казахте, но това е ние като министерство също сме, как да кажа, съотговорни в това да се развива всяко едно висше училище правилно, стратегически. Факт е, че стратегическото развитие на висшите училища, държавните висши училища през последните 25-30 години е по-скоро погрешно и това сме им го казвали, сме се го казвали много пъти със съвета на ректорите, защото точно заради това, което ви казах, че от днешна гледна точка това профилно разрастване е по-скоро грешно. Точно тези професионални направления, които не са оптимизирани, са създадените последните десетилетия в резултат на екстензивното разрастване на системата и желанието всеки да обучава по всичко. Вие сте присъствали днес, говорим си колко е важно в един глобализиращ свят всеки да има водещото професионално направление, всеки да има силното
силното направление, в което да добавя стойност, а не да се разпилява в много неща. Колко е важно да се свързва в мрежи, все повече ще говорим за общоевропейски университетски мрежи, като опит на системата на висшето образование, въобще в системите на висшето образование в Европа да бъдат конкурентни в глобален мащаб. Колеги министър Булчев, има друга среща, която може да се спроби, така да